Време за интервюто. Напрежение във Велинград. Заради огнището на чума по овцете там, животновъди опитаха да блокират взимането на повторни проби от засегнатите стопанства. В крайна сметка инспекторите от агенцията по храните влязоха при овцете и взеха общо 315 проби по две кръвни, както и натривка от устата на животните. Какво всъщност се случва в Велинград? Наш гост тази вечер е доктор Илиян Костов, главен ветеринарен лекар на България. Здравейте и добре дошли. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Това прецедент ли е в практиката ви да взимате повторно проби от едно и също стадо, от същите животни? Това е прецедент. До сега никога не сме го правили и съгласно инструкциите няма изискване за повторно взимане на проби, когато се касае за заразно заболяване. Щом излезе един път резултата положителен или отрицателен, той се смята за резултат такъв какъвто е. А какъв е шанса тези 315 проби, нови, взети днес, да покажат различен резултат от първия? Т.е. да бъдат отрицателни? Шансът е почти нулев. Поради това, което от първото взимане на проби и бих искал да кажа, че първите проби са разработени съгласно инструкцията на Европейската референтна лаборатория. И тя са разработени по два метода. И по двата метода са положителни всичките проби. Но ако имаме отрицателен резултат, това трябва... Това, което ви обясних и преди да започне предаването, че това са биологични организми. И затова винаги се взима, когато имаме положителен резултат, резултата е окончателен и категорично и еднозначно показва, че тези животни са заразени. Сега, днес с хората, които стопаните на животните, бяха категорични, че искат ние, медиите, да сме там, докато вие взимате пробите, да заснемем и се опасяваха какво е състоянието на иглите, на спринцовките, на епроветките, с които ще се вземат вторите проби. Тоест, има ли възможност ваши колеги да имат някаква немарливост по отношение на работата си? Те да са направили така, че пробата да е нищожна. Хайде така да го кажем. Първо искам да подчертая, че ние сме ветеринарни лекари, имаме и етичен кодекс. Това се едно да ви задам въпроса, като отидете вие на лекар, съмнявате ли се лекара, че използва повторно материали, игри и спринцовки, които вече са използвали? Пациентите общо взето ги виждаме тези това неща. Това е недопустимо. Първо. Второ. Взимането на проби се работи съгласно инструкция, по която се взимат тези проби. Ако ви направиха впечатление днеска от репортажите, които вашите други телевизии дадаха, взимането на проби става по същия начин, при който се взима и при човека. Тоест с еднократни спринцовки и контейнери. В момента България може ли да изнасят продукти такова месо, овче месо и да речем овче сирене за чужбина? В момента не можем, тъй като все още не сме ликвидирали предишното огнище на чума по дребните преживни, което беше в Ямбол от 2018 година. От 2018 година не е ликвидирано? Не е ликвидирано. 6 години? Поради простата причина, че собственичката не даде тези животни да бъдат умъртвени хуманно. Съгласно изискванията на Международното бюро по епизоти и изискванията на Европейския съюз, преди тези животни да бъдат умъртвени, не може да затвориме, казано на професионален огнище, това огнище. И не можем да изнасяме. И не можем да изнасяме. В момента имаме забрана от доста страни, а мога да кажа, че вчера от днеска мисля и Сърбия също е забранила въобще животински продукти от територията на страната. Стопаните днес казаха, ако наистина ги евтаназирате, ще получим ли по европейски стандарти за плащане за всяка глава добитък? Както вчера министър Тахов им обясни многократно на стопаните, че те ще получат обезщетения съгласно методиката, която имаме в България и съгласно изискванията на Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Тоест, няма да е общо европейския стандарт, ще бъде българския стандарт. Извинявам се много, но нямаме общо европейски стандарт за тези плащания. За тези плащания, поради факта, че в различните държави членки имаме различни социо-економически отношения. Сега, докато чакаме пробите, това са 5 стада, нали така? 5 стада са, над 1760 животни. 1760 животни. Тази зараза, поне блокирана ли е в момента в някакъв периметър, може ли да се разпространява от тук насетне?
Също искам да апелирам, че наличието на хора, които не са авторизирани, т.е. не са стопани на тия животни, прибивавайки в огнището, има голяма вероятност това заболяване да бъде разнесено и до други ферми, особено ако те са фермери. Там имаше хора. Поради факта, че това заболяване се предава по контактен път, т.е. чрез допир или в близко разстояние. А вие нямаше ли начин да се справите и с това? Т.е. всеки ли може да влиза и излиза от този периметър, знаеки каква зараза би могло да се пренесе? Това беше и намерението на министър Тахов вчера да се срещне с фермерите, за да успокои обстановката и да не се стига до допълнителни ексесии. Добре, в крайна сметка, кога да очакваме резултати? Резултатите ще бъдат от вторите проби, ще бъдат известни до края на петък и след което Българската агенция по безопасност на храните в събота ще предприеме мерките в съответствие с Европейския регламент за здраве на животните. А ако стане като в миналия случай 6 години по-късно, да не сме решили проблема? Мисля, че собствениците на животните вчера се убедиха, че никой не им, мога да кажа така, никой не им мисли злото. Но и трябва също да подчертая, че ние в момента си играем с огъня. Какво имате предвид? Имам предвид разпространение, по-голямо? Разпространение на това заболяване и в други ферми. Ако продължиме по този начин, всяка мерка, която се прилага от Българската агенция по безопасност на храните, ние да се съмняваме и правим обструкции. Благодаря. Благодаря за този коментар. В очакване сме на излизането на резултатите от пробите. Лека вечер. До утре.